Добре, намерихме си място, че е зад тази планина, още по-нагоре. Ще се покатерим някакви метри. Обаче, както виждате, шанса да вали, а ние отново сме си без палатка, ще си направим ние място за спане. Лошото, че трябва или да минем това на нагоре, или да го заобиколим. Най-вероятно ще го заобиколим, защото, както видите, сме с малко повече багаж този път. Не дай се същия багаж, като миналия. Там е колата, минахме някакво разстояние, обаче това са много работи и много тежат. О, всичките работи трябваше да вземем по-малко неща. До хълма има още към 2 метра, а след това не знам. На хълма ще си починем хубаво. Вече сме на хълма, още една почивка ще направим. Всичките тия работи сме ги мъкнали, не знам колко, близо километър и половина на нагорнище с бабуни. И има шанс да завали. Вижте го къде е пътя, ние от пътя чак до тук, пеш. Там където вижда. Да, и зато една планина още малко по-надясно. Починахме, ходихме натам, разбрахме, там е добре за разходка, но обаче лагера ще ни е точно там на зеленото място, къде видите. Това е финалната права. Само там остана всичките неща да ги пренесем и сме добре.